Добър вечер, приятели на блогът на Маврахис. Това предаване за редовните зрители вече знаете, че се предава по телевизия Стара Загора всяка сряда от 19 часа. Тук философията на предаването е гледаме на системата, в която живеем, като едно бреме, от което трябва човек да се отърве, защото ни дърпа назад, дърпа ни към джуглата, дърпа ни към онова дивото, което човека е живял някога. Би трябвало човека да види бъдещето си, трябва да види начина, по който живее, работи, се люби и така нататък, по един някакъв по-човешки, по-културен, по-култивиран начин. Системата, в която живеем и в която този, който е силен, силния е в относително понятие. Може и да е този, който прави мошенничества, може да е този, който е мафиот, може да е този, който държи един пистолет или има някакви мускули. Той прогресира, всъщност. И системата го оправдава. Останалите, които имат проблеми финансови някакви, системата ги обвинява, че просто те са виновни за техния хал. Много неща могат да се кажат по този въпрос. Философията ни с две думи е, че ние гледаме към едно бъдещо общество, в което да се отърве от системата, в която живеем, наречена капитализъм. Пробвани са различни варианти. Не дейте мисли, че аз като казвам, че съм против капитализъм, означава, че съм за някой изпробван вече вариант. Вариантите, които са изпробвани до сега, са фалирали, така че трябва да видим альтернативата. А това предаване търси альтернативата. И тук да кажа, че това предаване, понеже не е комерциално, като казвам не е комерциално, не означава, че само не показва реклами, а няма никакви доходи. Не го казвам, защото искаме доходи. Не. Защото това предаване се прави, как да кажа, прави се от философия. Прави се, защото имаме кауза. Защото хобили, някои могат да го наречат. Да, прави се, защото прави се в свободното време. Подготвя се, когато имам свободно време. И когато се налага за това, и много рядко имам такива интервюта с Гърция, с хора от Гърция, които не разбират български, защото това да преведеш едно видео е трудоемко. Не говоря, че е трудно, като трудност, нали? В крайна краща това има и работа на мене, обаче другата работа, от която си вадя хляба, така да се каже, не ми позволява да отделям толкова много часове, за да превеждам, например, половин час видео. И така. Дали, казвам тези неща, защото колкото пъти да съм го казал, тази подробност, че тук се прави това доброволно, това предаване, без някакви доходи, като че ли никой не може да го разбере, като че ли казвам го и ушите са затворени. Нека се свържим с Гърция. Нашия, така да се каже, кореспондент там, който знае отлично български, не го е забравял, за втори път ще бъде в предаването, по скайп, виртуално, Михали Зурнас. Чува ли ни? Да, чувам те, Георго. Здравей, Михали. Но не те виждам. След малко предполагам, ще те видя на екрана. Нека кажа на зрителите, че всъщност всеки може да пише в Facebook страницата Маврахис, както е написано на екрана, и по скайпа, и даже и по телефона. Ако някой не е съгласен с това, което говорим, или ако има да даде някакви предложения. Михали! Да. Много са темите, които бихме могли да кажем, и като гледам, пак няма да ни стигне времето. Така, ти какво ще кажеш, да започнем от кое? От оценката, която върви сега, в момента? Не, предлагам да започнем с една друга тема, проблемът с нахлуването на бежанците в Гърция. Виж сега, да бе, ти знаеш ли, в България, предполагам, следиш какво става. Има едни хора, дето пазят, вардат границите и пазят жените и вярата от джихадистите. Там в Гърция, как ги опазвате тия неща, не ми е ясно. 50 няколко хиляди бежанци има в момента в Гърция. Защо не те виждам на екрана? Нещо? Ти не ме ли виждаш? Да.
Е, сега технически, така. Добре. Кажи, Михали, как опазвате вие вашите жени там и вашата вяра от тези джихадисти? И религиозните символи, икони и кръстове, нали, от унищожаването от страната на джихадистите. Виж какво. Така. В момента в Гърция, според моите последни данни, преди 3 дена бяха около 53 000 бежанци. Да. Освен този номер, през последните месеци минаха стотици хиляди хора през Гърция. Милиони и повече от за последната една година. Да. И да кажем за един мит. Да говорим за един мит. Сега, че Гърция, през Гърция джихандистите минават и има организиран план за преминаването на ИСИС, това е армията на джихандистите, през Гърция с крайна цел да стигнат до Западната Европа. Mm-hmm. Това сега малко наивно да се вярва в това нещо, и не само наивно, а и малко провокационно. Защото я си представи сега тази армия и ИСИС, армията, ще рискува ли да се удавят в морето, в Егейското море, в Гръцкото море, неговите войници, след като има един много по-прост и много по-сигурен начин за набиране на кадри и за създаване на терористически организации. Това предимно, тези кадри се набират в Франция и в Белгия. Те обикновено са млади хора от второ поколение, мигранти. Да, те са родени там. Те са родени там. В Европа. Те не се налага да минават през Егейско море. Естествено, че не минават, защото те са родени там, разполагат с европейски паспорти, могат да минават свободно, да пресичат границите uh-huh. и знаят и езика. Така че много по-малко подозрения се буждат в разлика с хора, които идват като емигранти през Гърция и стигат до Западната Европа. Така че мобилизацията на и организирането на такива групи, групировки, терористически, става там. И повтарям, че предимно се набират кадри от населението там, от второ поколение емигранти, и обяснихме и причините за това. Да. Така че много, много наивно да се вярва, че Гърция, но интересно, през която минават, исляма, за да покори за Европа. Интересно, защо не помислят хората малко, които ги вярват тези глупости? Аз мисля, че са малцинство тези хора, които ги вярват тези глупости, ама защо не помислят малко колко ли са лоши условията? Как, докъде е стигнал? Значи, за да стигне един младеж да става там, как се казва, там да се самоубива, примерно, и, нали? Значи, до каква мизерия е стигнал този човек, който живее в Европа, нали? Той е роден в Европа. Той е получил... За камикаджите, да? Да. Които, нали, защо не си помисли върху този въпрос? За мизерията, която има в Европа, сред много слоеве от населението на Европа, нали, което всъщност то активизира, то радикализира една голяма част от младежите. Нали, просто това е едно изместване на фокуса. И мисля, че тези хора, които мислят, че по този начин някои хора, нали, разсъждавайки така, и даже някои практически правят и някакви действия такива расистски, мислят, че работят против системата, а всъщност в дъното е системата. В тази идеология е системата, която и устроява това нещо, нали, на системата, да има това неравенство между хората, да се насъскват едни срещу други и така. Но нека да се съсредоточим върху темата ни. Темата ни пак актуални новини от Гърция, които българина не може, няма откъде да ги чуе истинските новини от Гърция. Mm-hmm. Предлагаш каква ще е следващата тема сега?
Георги, искам малко да добавя нещо върху това, което казахме преди малко. Да, набързо, защото времето... Набързо. Да. Нещо, което пак никой не мисли за това. Тези хора, които става дума за терористите, нали? За борците, за исляма и за победата над западната цивилизация. Те наистина са антисистемни. Как е възможно да бъдат финансирани от две страни, предимно и от Катар, ако не се лъжа, след като най-големият грях за мусулманите е лихварството. Затова и има тази антипатия, даже и ненавист на мусулманите. Как е възможно тези страни, които от правиш някакви... Има някакви прекъсвания, не мога да те чуя добре. Сега чуваш ли ме? Да. Казвам, искам да кажа, че как е възможно тези страни, Саудитска Арабия и Катар, да са най-големите финансатори, да финансират... Знаеш какво разбрах преди малко? Че в момента ни гледа и един човек в Саудитска Арабия. Тъй, че внимавай, ако казваш. Да, нашият стар приятел Василий. Така. И викам, след като тези страни, те са от най-големите банкови сили, световни банкови сили. Как е възможно да финансират борци, които се борят срещу лихварството? Защото най-големият грех за един мусулманин е лихварството. Така. Зато и ненавиждат евреите. Как е възможно да финансират хора, които ще се борят срещу тях? Не е възможно. Значи, други цели да. Има тук. Така, давай по-нататък. Докъде стигнаха преговорите на правителството гръцкото с така наречените партньори? Нещо се бави тази прословутата оценка, която трябва да се даде от големците. Тази оценка, която трябва да се даде на Гърция. Бави се оценката за изпълнение от Гърция, от страната на Гърция, на условията на третия меморандум, за да се стигне до споразумение. Бави се. Защото аз няма да ги нарека съдружници или партньори. Партньори. Те са кредитори предимно, за да не... Или фари, за тези, които говори преди малко. Да, те. И тези хора нарочно бавят това споразумение, за да създадат финансово задушение, аусфикция, ако може да се каже, на Гърция. Задушаване. Задушаване, да. Като начин на натиск... Удушаване, може би, виж. Така, да, тъй, кажи. Като начин на натиск това правителство да бъде по-послушно и по-подчинено. Защото, като казвам европейци, имам предвид първо немците. Немците банкери и лично господин Сойбле. Защото тези въртят, тези маневри, тези далавери. Не му гласуват внимание на това правителство, защото не го смятат за достатъчно подчинено и послушно. И затова по този начин искат да подкрепят опозицията в Гърция. Защото опозицията, гръцката опозиция в момента е много слаба и не е равностоен играч срещу правителството, което преди няколко месеца само има доверието на гръцкия народ. Избори, имаше избори, да. Така. Да. Че понеже тази опозиция е много слаба, създава се една външна опозиция, за да подкрепи вътрешната опозиция. И зад тях, според мен, на първо място се крият Германия и лично Сойбле, защото Сойбле има много добри отношения с корпорацията Siemens. Нали? Знаеш за афера Siemens, че за черните пари, за черните каси на управляващите партии, Нова демокрация и ПАСОК през последните 10 години, даже и повече. Глизаните деца на елита на Европа бяха те, та доскоро, да? Точно така. Тези пари, подкупи фактически, влизаха в черните каси на тези
партии. И знаят, господин Сойбле знае, че с сегашното правителство няма да може да върви сътрудничеството между Siemens и гръцките компании. Така че Siemens губи много пари. И знае, да, че след, ако не се свали това правителство, Siemens няма да има работа в Гърция. Да, но има нещо друго. Ви се, какво се балязвам аз. Колкото върви времето и колкото таката ни едни преговори, в момента сме на ниво, от колко месеци се говори, че трябва да се направи оценката най-после направеното в Гърция, да дадат една оценка и след това да поговорят за това какво ще се направи с този дълг, прословутия, който не може да се изплати така или иначе. И сега сервират едни нови мерки, които трябва Гърция да приеме, за да се направи оценката, примерно. И аз се питам, не е ли направена първия път, когато се подписа третия меморандум, първата грешка, те има ли възможност въобще в една такава обстановка на удушаването, както каза ти, има ли възможност, имаш ли мегдан да мръднеш, след като вече си подписал това? Когато един път подписваш нещо, после можеш ли да мърдаш? Като че ли не можеш да мърдаш? Ето, виж, нали, постоянно нови и нови неща. Бавят ти тази оценка, ще дойде време юни месец или кога е някакъв голяма вноска, която трябва да се плати. Няма да мога да плати Гърция. И пак ще... Шойбле ще каже, ще ви изкараме, нали, пак някаква... някакво пренуждаване, по принуда някаква, пак ще да ни накарат да подпише Ципрас нещо. Така ли ще върви работата? Не трябва ли един път да каже правителството, махайте се и толкова. Фалираме и така. Но ще стане пък това, което в миналото предаване говорихме с тебе, ти ни каза за инсулина и така нататък, например. Нали? Uh-huh, да. Uh-huh. Еми... И нещо друго, че ако Гърция в момента спре да е член на Европейския съюз, не може да издаде пътнически документи на тези хора и след няколко месеца ще имаме огромни количества хора, емигранти и бежанци в Гърция. Така че те го знаят това нещо. Знаят, че финансовото положение на Гърция не е добро. Mm-hmm. И да се надявам, че няма да направят някаква провокация през лятото, когато Гърция чака от туризма да получи някои капитали, да не създадат някаква горещи събития между Гърция и Турция. Надявам се, че няма да стигнат до това. Да. Все пак... Тази карта от десетилетия винаги я използват големите сили, за да озаптат Гърция. Да. Ако щеш и Турция, да. Това е вярно, но предполагам, че някои гласове в Европа на хора, които разсъждават по-трезво, ще се чуя. Да. Ви сега, до сега политиката на Европа, неолибералната политика, да говорим с истинските си имена нещата, но либералната политика, за която най-важното е капитала да е свободен, нищо, значи всичко трябва да е в ръцете на пазара, пазара определяло, нали, нещата и пазара регулира обществото. Видяхме пазара какво прави, видяхме каква мизерия се предизвика и в Европа, колко богатите стават по-богати и бедните стават по-бедни и нещата ще се влушават. Няма изгледи за по-таго. Значи, все пак мисля, че би трябвало да се надигне някаква вълна от една страна самия народите в Европа. За съжаление, виждаме народите да отиват към едни посоки такива, както ние условно ги наричаме, крайно десни. Но да се надяваме, че ще излезат и някакви по-разумни гласове и движенията да се засилят и така.
Няма друг, друг изход от Европа, няма. Значи трябва самите народи да, да, да се събудят и да, и да направят нещо. Но не от посока омраза един срещу друг. Виж какво, това, това става нарочно. Именно за това, за да, за да не мислят хората, да не, раз, да не мислят за истинския проблем. И за това се ражда и расизма, и фашизма. Ако не се променят нещата, ще видим, че много просто да се разбере, че тази пазарна економика, т.е. този нов неолиберализъм, ще доведе до пълна разруха на, на цялата Европа. Просто няма да има вече средна класа, ще има само един малък елит, който ще разполага с... Да, и продължава. Богатите стават по-богати и толкова. Да, и дай, ще има... Дай да видим, аз съм любопитен. След малко ще почне един матч, тук е много важен. Да. Дай да видим. В Гърция, значи и миналия път казахме за един закон, за едни мерки, да, които взема правителството. Да. Имаш поздрави от Саудитска Арабия, да ти кажа, сега току-що почетох. Благодаря. Така. Сили. Има продължение на това, което казахме за мерките, които взема министъра на спорта в Гърция, който се опитва да озапти футболната мафия. Какво е, как реагира FIFA и UEFA на тези реформи, които правителството налага за справяне с това дерибейство? Информиран ли си за това? Да. Имаше срещи между Контонис и представителите от FIFA. Контонис е министър на спорта, да? Да, министър на спорта. Така? И те стигнаха до едно споразумение, даже някои неща хора от FIFA въобще не ги знаеха. Стигнаха до едно споразумение, така да се промени уставът на ЕПО, това е футболната, гръцката футболна федерация, да, така че да се съгласува да е в унисон с устава на FIFA и да бъдат отстранени, и по този начин ще могат да бъдат отстранени от административния състав на футболната федерация четирима членове, които са подсъдими, и трима съдии, и те са подсъдими, да се махнат от това, от съдийството, от съдийствения корпус. Да не могат да бъдат съди, повече съдии на футболни мачове. И пак виж какво, какви такъв неприкосновеност създадоха, изградиха, че има една точка в устава на Гръцката футболна федерация, която не разрешава на изпитателна комисия да търси отговорност за постъпки, сделки на членовете на, на органите на ЕПО за разни постъпки и сделки, които са станали преди юни 2015 година. Така че им дава неприкосновеност. Това е нещо абсурдно. Няма цивилизована страна, където да съществува такъв устав и такъв закон. Доколкото разбрах, хората от FIFA естествено са съгласни да стане това нещо. И има един много прост пример с афера Мишел Платини. Веднага след като Мишел Платини, за него имаше подозрения в подкупи и корупция, той моментално загуби неговия пост в FIFA. Така че, доколкото разбирам, Контонис с FIFA са стигнали до такова споразумение. Да. Така че футболната мафия вече ще има много сериозни проблеми. Защото и с новия законопроект, който
създаде Кондонис, ще има много, много тежки наказания за теми, които са свързани с хулиганството и с предварително решени мачове, футболни мачове. Да. Така че започват да съществуват някои пукнатини в системата. Система на пълната недостатък. Това е любима моя фраза. Да, кажи. Това е любима моя фраза, пукнатини в системата. Да, те са, това е първият шах, първата стъпка според мен. Да. И ще има и други. Защото това от първа гледна точка се смята като се маха самоуправлението и на гръцкия футбол. Обаче това свободата и самоуправлението. Обаче тук срещу правителството стои мафия. Това да. Вече да. Не можеш да се бориш срещу тях с други мерки. Не е възможно. Mm-hmm. Няма друг начин. Mm-hmm. Така че пак последното решение на министъра да останалите мачове на купата, на гръцката купа, да се проведат без публика. Uh-huh. И финалния матч, пак е и то без публика, с изключение само ученици да отидат да си го гледат. Uh-huh. Има нещо друго. Ако до финала се стигнат Олимпиакос и АЕК, които вече са рецидивисти в такива... Рецидивисти? Рецидивисти, да. Така? В такива прояви на насилие. Да. Матча да бъде съдията на матча да не бъде грък, а чужденец. Това е, представи си какво голямо унижение за съдийския корпус в Гърция, но това фактически обаче е много символично, разбирате да. Ли. Да. Така че виждаме, че Кондонис не отстъпва, а ФИФА имам чувство, че разбира нещата и се съгласява. Да. Да, ще видим да. Резултата, но според мен нещата вървят на... Срещу право... Срещу, когато си прав, нали, срещу правотата, или как да го кажа, какво да кажеш друго, нали, просто? Да. Нека да... значи тези дни, да отидем от друга тема, защото времето минава. Ти си сладкодумец и аз се забравям някой път, така да те прекъсна. Хем си забравил уж български, а не си въобще. Тези дни се внася законопроект, мисля даже днес ли се говори в гръцкия парламент за данъците и за осигуряването. Сега, понеже прочетох и нещо на... Забравих сега къде точно. Нещо на в български медии, нещо. Някакви глупости за... нали, те преписват гръцките медии. Ага, да, да. Но нещата са последния начин. Има нещо много простичко. Днес гледах една таблица, нали, за това кой според какъв му е дохода, какво ще плати като данък. Значи, ако имаш годишен доход 8000 евро, нищо не плащаш. Като имаш 9000 евро, нищо не плащаш. Като имаш 10 000 евро, тогава ще платиш 100 евро. Да. Така. Колкото върви нагоре доходът ти, толкова повече ще плащаш. Сега. Mm-hmm. Гърция се докара до едно дередже, което сега няма да говорим кой е виновен, кой не е виновен. Въпросът е, че държавата се намира в голям хал и фактически когато в правителството е една партия, която иска да се самонарича лява, каква друга мярка да предприеме, освен парите да се вземат от тези, които имат малко повече? Много ми е смешно на мене, пък когато това нещо го критикуват български медии и като че ли не намират нищо да кажат за българската данъчна система. Един човек, когато получава доход 500 лева,
Държавата идва му краде 50 лева. За човек, който има доход 500 лева, тези 50 лева е страшна работа да му ги вземеш. Нали? За този, който има доход 10 000 на месец, ако му вземеш 1000, баха го ухапало, защото минимума, нали, който да живее луксозно, колко? С 9000 не може ли да живее много добре пак? Обаче този, който взема 500 или 600, ако му вземаш 50-60 лева, за него е страшно много. Нали? Говорим за, за тази система, която уж лявата БСП някога е гласувала в българския парламент с 10%, нали, данък. Значи, нека тези, които защитават тази система, неолиберализма, е тази проста аритметика направиха ли я? И аз го казвам на българина, защото няма как един българин да разбере тази истина, тази разлика. Какво значи, нали, лява партия на правителството и какво значи псевдолява партия на правителството? Да. Не говорим за десните партии, ГЕРБ и така нататък. То е ясно. То имаш, знаеш, те са отсреща. Те защитават интересите на капиталистите. То е ясно. Ти, бедният човек, който има само ръцете си да работи и да вади парите само с работа, той няма кога да чака от десните партии. То е ясно. Дали? Но дайте да видим нещата в реалност как са. Ако имаш някаква информация за това, ще да те питам, исках да... Значи, в Гърция една друга тема за... Ако имаш нещо по тази тема да кажеш, ако не, да преминем на другата. Още подробности не знам, защото още... Не, няма смисъл подробности. Не, това, което казах, мисля, че е много така показателно. Сигурно ще има някои подправки, реформи. Да, със сигурност. Защото съществуват недостатъци и така нататък, но в общи линии тези хора, които ще бъдат принудени да платят доста повече, са хората, които изкарват много повече. Да. Цялата патакама става от тях точно, нали? Защото пак те колкото повече доходи имат, толкова повече възможности да вдигат шум имат, нали? Да, точно така. Така. Защото ако... Още нещо интересно да кажем, и защото трябва да отиваме към приключване. Трябва да покажем, Михали, още една малка част и така, с нея да завършим видеото, интервюто с посланника господин Стоидис, който го питах защо затвори консулството в Пловдив. Преди това обаче искам да кажем... Това не го знаех. Значи, няма ли консулство? Не, свърши официално до края на феврари беше. О, не го знаех. Да. И защо? Не, ще каже посланника, ще го чуеш след малко. Но преди това искам да... Значи, нещо много интересно в Гърция е как работят медиите в Гърция. По същия начин, както работят и в България. Говоря за големите медии, които обслужват интереси, нали? Сега. Има един заместник министър на здравеопазването, Полякис. Знаеш го, предполагам, много добре така. Голям шум се вдига в Гърция заради него. Той човек е от остров Крит. От остров Крит хората в повечето случаи се знае, че са малко ни такива диваци. Нали? Обаче пак в множеството са много добри хора, смисъл душевно. Нали? Сега, че са малко... Как да кажа, малко некултурни, малко, нали, говорят малко емоционално. Примерно в много случаи и аз си улавям себе си да съм такъв един, нали? Това толкова ли от значение или не е ли по-голямо, не е ли от по-голямо значение това, което вършиш като замминистър в случай, отколкото това, че си се обърнал много грубо към един журналист, който вече ти е казал някои неща, които пък медиите не са го дали какво е казал. Сега, дай да го вземем от начало. Този министър се занимава с откриването на едни далавери, които са се случили в една организация, която следи за здравеопазването там, за някакви, за лекарства или какво беше. Една организация... която се занимава с начина по който с
борба с разни болести, не знам какво такива неща. Сега не сам, не ми е толкова, не е толкова важно. Въпросът е, че този човек открива ни скандали. Нали? Открива как членове на управителния съвет на тази организация, която работеше на държавни, от държавната хазна, нали, пари и от европейски пари, са си слагали в джоба пари, са давали някакви поръчки без конкурси, без нищо, направо на някакви компании. Дори в много случаи за неща, които въобще не е имало смисъл да се прави. И медиите в Гърция, както точно правят и българските медии, нищо не казват за това, а само постоянно ни говорят как лошо се отнесал към един журналист този замминистър. И как даже последно излезе и друго, че той човек се осмелил да вземе папките, целият архив на тази организация от тях си, за да ги проучва човека, нали, тези папки. И това е голямото престъпление, което направил този човек. И никой нищо не каза за тия скандали. Ти знаеш за случая, нали? Естествено. Виж какво, Полакис е първият министър, който започва да търси какво става фактически зад кулисно. Да. Излизат бисери. Първо за назначаване на лекари в държавния здравна система. Там големи скандали. Хора получават места без да си ги заслужават, без да отговарят на задължителни изисквания. Едно нещо това. Второ нещо, вече за пръв път има гласност в уреждане на въпроси, свързани с пари и финансови сделки. Затова Полакис се намери в епицентъра на нападението и на калта. Mm-hmm. Защото хора, които цели десетилетия се хранеха от държавни пари, сега вече виждат, че хазната се затваря за тях. И не могат да го простят това нещо. Mm-hmm. И затова сега най-малко смешно да казваш, че този човек, без да говориш нищо за делото, което той прави, да казваш само това, че неговото беше много, много грубо поведението към един журналист, който го нарече куче. Журналиста нарече куче министъра. Да, а това не го чухме въобще? Да, това не го чухме. Както да е, това е една подробност. Окей. Okay. Да, да. И затова ти казвам, че Полакис, понеже такъв човек, приям човек и не прави компромиси, затова е в епицентъра на едно така феноменално нападение. Клевети и кал. Ти не можеш да разбереш какво ли не се говори за него, за неговото семейство, за неговите сътрудници. Въобще... Да. Така. Михайли, трябва да свършваме. Само трябва да... Добре. Само да ти кажа, че тук Василис пише на гръцки. Разни коментари има тук. Тук явно той е проследил от по-начало така нашия разговор. Да, той пише за ония разговор, който, знаеш, телефонния разговор, който излезе наяве между онзи там от Международния валутен фонд, който казва, че трябва да забавиме оценката на Гърция, да отиде лятото, за да може да я притиснем. Нали, той ни напомня това нещо. Значи това са разговори, които се случват между... Ето и тук още една работа подобна с предишната тема. Медиите пък казват, намират за... критикуват как може да ги послушвате тези хора. Значи въпросът не е, че тези хора... Точно така. Не се дава значение на това, което се говори между финансови убийци. Значи представител на Международния валутен фонд по телефона си признава, че трябва да направим всичко възможно да забавим оценката на Гърция, за да може да стигне времето, когато трябва да плати една голяма вноска и тогава да няма откъде да бяга, за да влезе пак в капана и да предприеме мерките, които ние налагаме. Самия
валутен представител на Международен валутен фонд. Това нещо се послушва и излиза наяве. Така, и във връзка с това, че виж как измесват фокуса медиите, Василий също пише тук, че народите на Европа са поети от журналистите. Така, са ги поели журналистите, димек да ги обработят, може би иска да каже. И така, еми, Михайли, трябва да свършим. Нали... Само да кажа относно медиите, че има една гръцка поговорка, че гледаме дървото, а не гората. Така, така е. И така да довършим с тебе. Да, благодаря, да, Михайли. Да. Чао. Друг път непременно. Кореспондента ни от Гърция, Михайли Зурнас, от град Янина. Това е титла за мен, даже и призвание. Приятна вечер. Много ме критикуват, че казвам лека нощ. Приятна вечер. Така. Вие гледахте блога на Мавракис, който се предава всяка сряда от 19 часа по телевизия Стара Загора. Лека нощ.